Здравейте, приятели, на канала Светът на батката. Вече сме 2024 година и сме в центъра на Търговище, България. Да погледнем. Имаме гости от Германия, с Мерцедес. Ето го и нашия център. Коледния базар. Поничките. Пуканки, сладолед, царевица. Люките. Да видим колко е часа сега. Четири градуса. 10:20. Пустош. 10:30, гледай. Няма никой. 7 часов иногда пустош. Да, знам, знам, моля се. Приятели, така е нашия най-спокойният град в България. В света, даже. Дорогие мои друзья, такой тихий город нету. В мире нету такого. У нас все тихо, спокойно. Видите как. Ты подтвердишь мои слова? Подтверждаю. Хорошо. Вот мой магазинчик здесь находится. О, гърмят, гърмят. Всички кучета избягаха, приятели, от града. Няма едно куче останало. Ай, детския магазин тук е Поли. Мечо, мечо. Ах, барчето му има хора. Те младежи пишат там. Не работи, пък се намъкнали. Те и припомнички са намъкнали, оле, не разбили му. Даже елхата се огасили, май, а? Не. А, елхата не се огасили. До 6-7 стои. Алианс банк. И следват неработещи магазини. И през нощта не работят, и през деня не работят. Вот и магазин Березка. Кейсо магазин. Стреляй, Зюзя. Гастрономия и кулинария. Березка. Вот здесь сотовые операторы. У нас 3 оператора. Веком, А1, Этел. Детский магазин. Малкий принц.
И така, приятели, доядахме от снощи, каквото ни остава, не можахме да доиздем. Ой ли, ужас ли? Не, добре, че само веднъж нова година в година. Така ли? Такава жрачка. И тъй като няма съгласовано с кой какво да донесе и какво да е тако, преди ги ничего не сказали? Нет. Почем бъде се бира? Цветка, що принесла? Да все нормально, Сереж. Спокойно. Все нормально, хорошо. Все успокоил. Контролировали. Тут успокоился уже. Вижте каква красива хайма, ми приятели. Живая, растеща. Жива, растяща, постоянно си е тук на центъра. Всяка година по-висока става. Да, всяка година става все по-висока и по-висока. Ми подсказва тук. Фоткат се будем? Я не хочу. Никого нету? Я не хочу. Как не хочешь, давай. Видишь, какая красота. Ну красиво без красиво, нас. Сереж, давай. Без меня красиво. Вот я если стану... Да еще не... красивее будет, да. Нет, не хочу. Иди давай садись. Что-то там не получается хорошие снимки. У меня получится, я стрим закрою. Что у меня здесь... Ну садись, ролик тебе сделаю. Да, в ролики попадешь. Что сломается ли, Сереж? Ничего, там все железо сделано. Сказали, что олененка сломалась. О, олень с оленем. Встретились. Ну, олень. Иди сюда, нас сфотографируйте. Давай. Как фотографируете? Дай телефон, сфоткаю. Не буду я засорять свой телефон. Не хочешь? Давай, сфоткай. Дай с вашего телефона сфоткай. Подожди, мне же надо наш сделать. Я думаю, ты своим делаешь. Своим? Я же хорошо снимаю. Да, хорошо, давай, закрываемся. Такая, приятели, затваряем место за снимки. Не, я сделаю. Ну, Сереж. Я забыл, что у меня луч получится. Давайте, приятели, ще видим следващия епизод. Така е страшно, моите приятели. Се прибират. Это наша ЛХ, живота ЛХ на Търговище. И съответно я за се прибирам вече към къщи. Чудесно открихме новата 2024 година. Приятели, 2023 година много добра беше за мен. Направихме монетизация на моя канал, който беше от създаден просто само за приятели още 2014 или 2013. Иначе активно започнах да го движа някъде май месец миналата година. Март месец ли беше и видях, че има интерес и заради това продължих да го да правя видеота, шортове, това, което ви е интересно. Виждате как се промениха нещата. Бензина снимам постоянно, когато почна да го снимам, беше 85 стотинки. Гъста беше 85 стотинки. А сега 1,22. Няма и година.
И така, за всеки ден има по нещо. Ако имам някакво интересно видео, ще го пускам. Някое събитие. Но мисля, че вече знам какво трябва да пускам като видео. Знам, че харесвате готвенето. Но едно е да готвиш, друго е да снимаш. Всичко трябва да ти е подготвено, приготвено, панички, лъжички. Докато никой нормален човек не готвят по друг начин. Тук всичко малко нещо изкуствено и да сякаш. Приготвено, нарязано. В отделни панички, че после го смесваш да показваш. Грамажи. Ще видим събитията, всички ще ги отразяваме. Вижте какво става тук. Има нощни състезатели. Все още в Тихия град. А, отиват на Пайнер. Тук е нашето караоке бар. Това е нощ на търговище, тихо и спокойно всичко. Даже и пепелника стои, няма кой да го вземе тук. Ето е нашата знаменитата била търговище. Ето е нашата коледна лъха. Това е център, приятели, където е лъхата, а там където е табелата, свършва търговащи приятели. Това е край на търговащи. И ние вървим сега към улица Костенджа, която води към град Преслав. И към изхода за Варна. Към магистралата за село, към село Буховци. Бургаски състезател. Ето го и Пайнера. Пиано бара. Където като затворят ресторантите, хората идват тук да се допият. Вижте как е, не се чува никаква музика. Понеже ще му изолирам заведението. Приятели, малко червенчик ще се вижда. От
наткнулся тут на ватку-то. Так, вы хорошо видите, знаете, ставите лайка, да се развиват видеята през тази година. И на всички пожелавам успех, здраве на всички мои абонати от България. Знам, че много абонати има от руско говорящи, Казахстан, Дагестан, от Германия, Испания. Всем руско говорящим крепкого здоровья вам желаю. И успехов вам в всяком отношении. Итак, увидимся еще на моих роликах в этом году. Желаю вам всем счастья в 24-м году. На всички пожелавам късмет, приятели. 24-та година и дано нещата да бъдат, да се оправят, да има мир, дружба, да няма война и всички да бъдем приятели за дружно семейство. До скоро виждане!